Реално книгата, която слушам в момента, се казва The One Thing. Тази книга буквално те учи как да можеш да приоритизираш, как да избереш едно и най-важното нещо и да го гониш цял ден, буквално докато не успеш да го свършиш, тогава чак да минеш на следващото, защото много пъти ние хващаме 200 неща, да седнем на 10 стола и накрая се оказваме, че сядаме на земята. Заради това е много важно да можеш да приоритизираш правилно и я препоръчвам тази книга. Втората, която също ми е направила изключително голямо израстване в живота, е книгата Who Not How, която те учи, когато имаш някакъв въпрос или не знаеш нещо, не да се чудиш как ти да го направиш, ами кой. Буквално Who Not How. Не как, а кой да питаш, за да може да използваш правилните хора, да ги добавиш в екип си, ти да продължаваш да правиш нещо, в което ти си добър, а да използваш тях и тяхните таланти да правят това, в което те са добри. И наистина така се създава екип. Ако на теб ти е писнал от фалшиви онлайн гурута, които обещават бързи пари, искаш ясна и доказана система с резултати, този YouTube бизнес канал може да ти промени живота. Просто кликаш линка в описанието на този профил, избираш бизнес канал и ако си сериозен, ще покажа точните стратегии, с които генерирах 3 милиона евро вместо с празни обещания.